Здравейте, аз съм Васил Петровичин, артистичен директор на Vogue Beauty Studio. Днес в наръчник за коса ще ви представя тенденциите за пролет-лято 2016, които са изразени в интензивно перлени и пепелни цветове. Сега ще ви представя цветът папая, който е много модерен и е смес от топъл и студен тон, розов и меден. Този актуален цвят може да бъде постигнат само за 10 минути с услугата гланц боя в салона. След като вече сме готови с цвета, преминаваме към следващия етап, а именно формата. Формите този сезон се запазват да бъдат плътни и равни, само с леки движения отпред към лицето.